И така, добре всички, които ме гледате, днес ще направя клип за как се настроите джойстика да играете Ice, както аз съм го настроил. Сега ще ви покажа как вие да си го направите. Ако сте просто като мен и не знаете как си го направите с програмката, ето това е играта The Bunny Spicy Birds. Ако сте просто и не знаете как си направите играта си настроите, защото явно може, защото е така, може има някакви работи. И е това програмката. Ще оставя линк къде си я свалите. Сега ще направя нова сцена. Такова не нова сцена, нов профил. Ще откръстим, ще изтрием стария, най-качество нещо. И сега почваме, ето сега виждате, почваме навън. И ето сега виждате, с джойстика нищо не се прави, ето не работи. И сега, когато виждате тук, натискате пак не работи. Нищо не става, нито копчета не работят. Копчета също не работят. И сега ще ви покажа как си настроите. Значи първо отидете тук и натискате ето това. Напред той показва. Демек, ако натиснете едно, то ще ви покаже къде е. Ето, нали аз в момента натискам едно, не знам ако не видите. Ето това, долу ми е единица, толкова не видите. И като натискане то се показва и така по-лесно може да настроите. И сега се примерно искам с това да се мести. И сега как става? Цъкам да видя на кое е. Ето, цъкнал съм го. Ето само не видя. Ето, цъкнал съм го нагоре. Той ме показва къде е. И сега, нали, цъкам два пъти. И ето първото и си настройте кое копче искате да е. Нали, с кое да се движите, кое копче какво да прави. Като мрънете напред, какво да става. И сега, например, цъкам W. Сега после цъкаме това надолу, така. Ето, натиснам, сега натискам, сега влиза. Посветва. И нали, гледай като натиснете това, какво да се прави. И сега, така с тия копчета отстрани същата работа. Ето правите така. Така. И сега ми какво става. Ето вече Isaac се мести. Ето виждате. Това вестява с тези работи. Ама как не видите. Опа! Така ще извинявате. Това ще трябва да пусна клавиатурата да действие. Защото не сме настроили още копчето за стреляне. Чакайте само малко. Така да изключи някакви работи. Майка гледа, добре това са, не гледайте се, не е тук, не гледам така. И нали са, ето тези се мести, както видяхте. Но още не можем да стреляме, аз искам да се наглася това да не стреля. Ако вместо нагоре да не стреля. И сега нали отиваме пак в програмата JPT и цъкаме ето това нагоре. И би трябвало някой да светне. Не, тук беше така. Поне на моя джойстик обясни, който направи ревю. За да се нагласите това да стреля, трябва да нагласите тези копчета. Тия. И нали сега се нагласиме, ето цъкаме едно. Цъкаме едно. Това ще стреля надолу. Цъкаме това. Това нагоре. Стиснем четвърката.
Тя стреля нагоре. Значи сега това е B, значи трябва да стреля там, отясно и са наляво. И сега ето пробваме, сега ще ви покажа, че и става. Не знам какво не става. Добре, но и така става, тогава може да си играете. Натискате тези семестите и може да си минавате вече мисии. Не мисия си. Добре, какво става? Да, нещо е по-дълно. Добре, аз не съм го нагласи правилно, защото стисна две копчета. Да, ето. Виждате, това е много хубав пример. Като сте сгрешили и цъкате това и си го нагласите какво иска да прави. И сега можем да стреляме, най-вече ако стреляме правилно. Така. И вече може да си е така, както виждате. Да свърши тези работи и ще се мести. Така може да си нагласите и другите работи, с които да, нали, какво да правите, с което сте боби, с което натискате Space, Escape, карти да отваряте, качвате, всеки такива работи. И това да кажа, ето така, като си правите, както си качвам масника, да обърнем малко повече внимание на програмата. Като си правите нови, те цъкате много, цъкате някакви и си правите тук, както виждате, всичко е на ново. Това си отделна сцена. И само да ви кажа, като искате да играете някаква игра, оставате си програмата включена, ето тук този профил. И ето сега виждате, като е на нов профил, нищо не става. Сменим профила, това профил пичове. И пак нищо не става. Добре, те и двете са Зейпо. Добре, не знам какво така става, надявам се някакъв бък. И надявам се клипа да ви е харесал. Също така ще ви покажа ето това. Ако искате да играете в коп, цъкате Options, цъкате Controls, вие трябва да сте си свързали джойстика, да имате това USB джойстик. И сега аз мисля, че някъде си бях нагласил какво да прави. И ето ще ви нагласите на какво да прави. Ние сега как да продължим. На мен като цъкна F10 ми се показва това. Ега втори ефект. И аз мога го контролирам само с това. Нали, това го контролирам, това стрелям. И нали, така може да си играете, приятели, коп, си правите битките. И това беше от мен, надявам се клипа ви е харесал. Се радвам ако харесате, коментирате. И извинявам се, че има толкова бъгове в програмата, просто не се е пашнали или нямам представа, аз ще направя как трябва. И това беше от мен, чао!